Началото без словото е всичко, което е написано вътре. Тоест цялата формула на това изказване, на това изречение е написано вътре. Които водят към заземяването. 10 плюс 10 става точно покоя. Двете по 10 са 20 и единицата, която е отзад, директно проектира словото 22. И Хатор или Хапшесут държи словото. Ако правилно сте снимали всичко, абсолютно всичко да е покрито, това е най-важното нещо, което въобще гледахме до сега.